И купувачът изгоря с 16 000 евро. И това нещо може да се преотврати. Пресен пример за нещата, които говорим сега. Кое е нещото, което 90% от хората не се сещат да гледат по време на оглед? А стара тухла в центъра, злато или капан? И двете. Ако е... Добър въпрос. Ако е... Как разпознаеме некачественото ново строителство? Идва един клиент в София и ти казва: искам да купя имот. Кое е първото нещо, което питаш? Имот за теб, за живеене или с цел инвестиция? Критично важен въпрос. От фундаментално значение. Веднага обяснявам защо. Здравейте, на гости отново е Бойко Николов, с който ще говорим за това как се изгражда личен бранд. Здравей и добре дошъл на гости. Здравей, добре заварил. Радвам се отново да те видя. Как се чувстваш след добавката алфа, която ти дадах? Изглеждаш светно. Изключително добре. Много добре. Много съм благодарен. Значително по-добре се чувствам. Изглеждаше много изморен, като пристигна. Сега е така някак си. Можеш да се представиш за хората, които не те познават? За хората, които не ме познават, казвам се Бойко Николов, на 34 години от град Свищов и вече повече от 9 години се занимавам с бизнес с недвижими имоти в град София и съм създателя на Бривела недвижими имоти. Казваш, че имаш кариерата си лично над 1000 сделки. Как се постига това? Трудно ли е? Могат ли повечето брокери да постигнат това ниво? В бизнес с недвижими имоти има 3 различни типа консултанти, брокери. Единият тип са тип алфа. Това са топаджиите. Това са най-добрите. Хората, които правят между 80 и 100 транзакции на годишна база, та дори и повече. Има средняци, бета, и има и посредствени. Така че, за да направиш 1000 плюс сделки и за да можеш да поддържаш това ниво, трябва да бъдеш ултрадисциплиниран, толкова постоянен, че всяко едно предизвикателство да го приемаш по-скоро като нещо, през което трябва да преминеш, за да можеш да продължиш напред още по-силно. Но за мен основната формула е постоянството. Всеки ден да правиш правилните неща и да имаш повторяемост на действията, защото обикновено какво прави стандартният брокер на недвижими имоти? Той се чувства добре в понеделник и вторник, много е мотивиран, много е надъхан и вече от сряда натам почва да умалява, почва да прави грешни неща и на практика няма достатъчното постоянство и да прави повторяеми действия всеки ден с постоянство, докато не стигне до крайния резултат. Така че да, постижими са, могат да се случат, но трябва да бъдеш дисциплиниран, постоянен и готов да платиш цената за успеха. Не всеки е готов да плати цената. Тоест да разбирам, че 100 сделки на година са много. 1000 сделки за 10 години, в случая за по-малко от 10. При теб това са много за брокер. Абсолютно добър атестат е. Не са невъзможни, но трябва да бъдеш много постоянен, много дисциплиниран, много вътре в процеса и да си на 100%, както се казва, all-in. Трябва да си вътре. Ако мислиш и за план Б, ако мислиш за някакви допълнителни неща, главата ти е на друго място, със сигурност няма да могат да ти се получат нещата и крайният резултат няма да ти хареса и трябва да платиш цената за успеха. И винаги да си извън зоната си на комфорт. А хората обикновено най-трудно успяват да излязат от зоната си на комфорт. Усещат трудност, дърпат задна. А там се крие успеха. Извън зоната на комфорт. Можеш ли да ми кажеш кога се отключи към това да изграждаш личен бранд? Как реши да изграждаш личен бранд? В момента, в който осъзнах и реших или правя нещо свое, или градя нещо чуждо. Друга структура и на практика, когато вече имаш визия и решаваш. Действаш по твоята визия, правиш нещо лично свое или съответно градиш чужда визия. Аз вече съм осъзнат и на практика искам да градя нещо свое с ясна посока и визия как да се случат нещата. Какво е това, което липсваше в предната структура, в която работиш, което в момента го има в твоя бранд, в Бривела? На практика имаше едно чувство на осъзнатост, че когато дойде момента, в който съм достигнал някакъв връх в моята кариера, т.е. от най-ниско стъпало до върха в моята кариера и вече естествената следваща крачка е на практика създаването на собствен бранд. И когато осъзнах, че
резултатите вече не зависят толкова от пазара, не зависи от настроението на пазара, зависи от мен и получих съответно експертиза, че занаята го владея и то на изключително добро ниво. Естествената следваща крачка е създаването на собствен бранд. Каква е основната разлика между брокер и истински консултант в имотите? Брокери много. В София има много брокери, но консултантите са твърде малко. Брокера какво прави? Той просто продава имоти, докато консултанта решава проблеми, дава решения. Консултанта винаги прави всичко възможно да посъветва клиента по такъв начин, че той да остане удовлетворен година след покупката или година след продажбата. Докато брокера просто продава имоти и мисли за комисионната, което е лично за мен много голям проблем. Комисионното възнаграждение е крайната точка на перфектно свършената работа. На стойността, която си дал в целия процес на сделката. В един пренаситен пазар като днешния, как се става брокер, който да е разпознаваем? Как се откоряваш от това да си поредния на пазара? С честност, етичност и постоянство. Думата постоянство е критично важна, защото един доволен клиент няма да ти създаде бранда и името. Обаче 100 последователни, 200 последователни, 300 последователни клиента, те ти създават бранда, името и репутацията. По-лесно ли ти е днес, отколкото ти е било преди 5-10 години? Със сигурност не ми е по-лесно. Отговорността става по-голяма. Така че колкото повече времето върви, не става със сигурност по-лесно. Количеството действия се увеличават, отговорността се увеличава и ако преди си изкарвал хикс сума на дадено място, сега трябва да удвоиш, дори да утроиш усилията си, за да можеш да изкарваш толкова и да можеш да продължиш напред, за да изграждаш нещо голямо и нещо мащабно в кариерата си. Клиента какво избира? Бранда или човека? За мен все по-често вече клиента избира човека. И веднага казвам защо. Имотите вече станаха скъпи, достъпни, но скъпи. И все по-често вече напрежението в клиента е толкова голямо, че той прехвърля отговорността върху човека. Не толкова върху бранда, а върху самия човек. Заради напрежението, което има в една сделка и крайната сума, крайната продажна цена. Така че по-скоро върху човека. Одобряваш ли този тип брокери, които правят денонощно някакво съдържание, за да привличат клиенти? Аз гледам няколко, сега няма да ги изборявам поименно, но гледам един, който танцува, гледам един, който прави скетчове. Това харесва ли ти като бранд? Ти мислиш ли, че е добра идея да се диференцираш от пазара, като правиш нещо по-различно? Или по-скоро? Лично за мен аз не одобрявам този вид поведение, защото ние сме се събрали да правим сериозен бизнес. А сериозният бизнес с недвижими имоти няма как да се появяваш в някакво несериозно поведение, така че аз съм сериозен човек и правя сериозен бизнес и очаквам видеята ми да са сериозни, репутацията да е сериозна, клиентите да са сериозни, бизнеса да е сериозен, за да може да вървим устойчиво напред, така че не е на всяка цена, за да има реклама, да правиш някакви несъдържателни неща, при условие, че участваш в един сериозен пазар за много хиляди евро. А за участваш за много хиляди евро клиента изисква сериозно поведение. А сериозното поведение изисква консултанта да изглежда добре, да бъде подготвен, ако ще публикува някакво съдържание, да бъде адекватно спрямо бизнеса, който работи, за да може крайният резултат да бъде адекватен и този консултант да бъде избран от съответния клиент. Всичко различно от това, лично за мен, не е особено адекватно. Имало ли е момент, в който клиент идва заради името ти, а не заради офертата? Да, много често. Аз работя масово препоръки и много често идват главно заради доверието, което сме си изградили през годините. Аз имам клиенти, с които работя 5 години, 6 години, 7 години. Клиенти, които просто ми имат доверие. Каквото им кажат, те го правят, защото те знаят, че не го правим за хонорара, не го правим за комисионното възнаграждение, а го правим за добавената стойност. И знаят, че това, което им кажа, е най-доброто за тях в конкретната ситуация. Много често ми се налага клиентите да ги отказвам. Твърде малко са вече организациите и брокерите, които отказват клиента да не продаде или купувача да не купи. Така че в тази връзка посредници много, но истински консултанти останаха твърде малко на пазара. Като казваш доверие, защо според теб на пазара има толкова ниско доверие? През годините
изключително много фокуса в бранша беше върху бързата комисионна, да се вземе хонорара и все повече се загърби дългосрочната стойност върху клиента. Контрол върху целия процес, да се свърши наистина стойност на работа и липсата на прозрачност, като добавим и мисълта само за бързия хонорар и бързия комисион, на практика клиента започна да бъде на последно място и това според мен е основната причина бранша да се слави, да има такава слава на практика. Кое поведение на брокерите е разрушило репутацията на целия бранш според тебе? Ти го каза отчасти, но кое е конкретното, което най-така скриването на информация. Това е голям проблем. Много често брокерите, за да могат да си вземат комисиона, започват да крият информация, било то за подводни камъни, тежести, ипотеки или някакъв проблем, който те самите знаят, че ако го споделят на клиента, няма да има сделка и по този начин той няма да може да си вземе комисионното възнаграждение, което е много сериозен проблем. Също така липсата на прозрачност, липсата на емпатия. Няма вече емпатичност, няма загриженост. На практика всеки мисли само за комисиона, което клиента го усеща от другата страна. И като усети, че на брокера изобщо не му пука това решение, което предстои да вземе купувача, дали е най-доброто, няма загриженост, няма емпатия и това до някаква степен намалява драстично доверието в бранша, което е проблем. А как печелим доверието на един клиент, който вече се е опарил? При мен често се случва, идват клиенти, които някой ги е излагал веднъж, втори път ги е излагал друг и те идват, но е много патова ситуацията. Имал съм много такива клиенти, които на практика вече са станали толкова недоверчиви към брокерите, защото са се парили не един, два или три пъти и единственият начин да спечелиш такъв клиент е като му покажеш ясни стандарти, по които работиш, покажеш компетентност, знания, умения, които си натрупал и покажеш, че не ти е на всяка цена, защото много брокери го работят на всяка цена, само и само да станат нещата и да вземе хонорара. Когато покажеш, че не ти е на всяка цена, когато му покажеш какво ще направиш за него, имаш ясен план, имаш ясна стратегия, знаеш как да се случи, как да му подсигуриш най-добрата сделка, обикновено клиентите от крайно недоверчиви, защото са се опарили, се доверяват, защото виждат стойност в консултанта. Нещото, което на практика една голяма част от брокерите пропускат, е даването на дългосрочна стойност и да дадеш решение. Това е, може би, основното, което разграничава брокерите от истинските стратегически консултанти в бизнеса с недвижими имоти. А коя е най-голямата лъжа в имотния бизнес в България според теб? Най-голямата лъжа, според мен, в бизнеса с недвижими имоти е когато брокера каже на клиента: това е най-доброто, което можеш да купиш, това е най-доброто решение, а на практика на брокера изобщо не му пука за това нещо. Брокера изобщо не мисли за това, а мисли просто за крайния комисион, който ще извлече от тази сделка. А как ще се чувства клиента след това? Как ще си плаща ипотеката, ако е с банков кредит? Как ще живее на това място, където няма инфраструктура, например, където няма метростанция, където няма магазини, където няма училища? Брокера въобще не го мисли и просто казва: виж, това е най-доброто за теб, купувай веднага. Това е един синдром, който на практика го правят те наречените брокери-хищници, които буквално искат да си приключат работата бързо и оттам насетне клиента да се оправя по някакъв начин. А кога според теб клиента, тъй като и клиентите имат малко вина за тия неща, спира да гледа това, че плаща комисионна, а по-скоро търси брокера заради стойността? Не се чуди как да прескочи нещата и да намери директно продавач? Обикновено клиентите имат проблем с комисиона, защото на практика те приемат комисионното възнаграждение като минус за тях, а на практика комисиона е средството и способа, посредством който можеш да избегнеш много сериозни проблеми. Защото какво е комисиона? Комисиона е една цена, но проблемите, които ще предотврати в конкретната ситуация, са изключително много. Така че за мен комисиона е една цена, а на практика проблемите, които могат да се предотвратят, са изключително много с комисионното възнаграждение. Възможно ли е в този бизнес да работиш по-малко, но да държиш високо ниво и да си добре?
Със сигурност може. Въпросът е, че трябва да бъдеш фокусиран върху ефективността. Много често има брокери, които са активни, казват, ето аз съм много активен, много работя, давам всичко от себе си, обаче нищо не ми се получават нещата. Защо е така? Те наблягат на активността, но не наблягат на ефективността и продуктивността. Затова лично за мен е по-важно да бъде консултанта ефективен и продуктивен, а не само да има някаква фалшива активност, зад която няма абсолютно никакви резултати и никаква стойност. Защото какво се случва накрая? Брокера много работи, 13 часа работи, връща се убит вкъщи и на практика резултата е 0. Трябва повече работа върху ефективност и продуктивност. Стойност в работата, а не просто хаос и някаква илюзорна активност. Как да ценообразуваме, когато вече имаме бранд? Когато не сме просто брокера, ми имаме цяла къща. Променя ли са нещо и всъщност има ли подбиване на пазара? Често ли смъкват цени брокерите? Много е важно ценообразуването на практика става чрез резултатите, а не само постиженията. Трябва да има резултати. Няма ли резултати, на практика ценообразуването не е на ниво, а относно подбиването, да, има различни брокери, подбиват цени. Това е една нелоялна практика, която на практика пречи на целия бранш да бъде една идея по-прозрачен, една идея по-стойностен и една идея по-авторитетен. Казваш, че изграждаш система. Какво означава това на практика? Системата е постоянно повторяем процес, който на практика не зависи от човека. Който и да е човека, когато е влязъл по система, това е един цялостен процес, който се повтаря всеки божи ден. И единственият начин да успееш, единственият начин да се реализираш е чрез система. Всичко различно е хаос. Всичко различно е шум и един фон. Така че системата е най-важният и най-фундаменталният начин, за да можеш да се реализираш, особено в бизнеса с недвижими имоти. Нямаш ли система, много бързо трябва да се прикачиш към някой, който да ти покаже как се случват нещата, за да можеш да се реализираш в бизнеса с недвижими имоти. Какво правите различно от класическите агенции? Нещо, което правим, което е много по-различно е, че ние не сме стандартни посредници, а ние сме консултанти, които съветваме клиента за най-доброто решение в конкретната ситуация. Много често дори го отказваме да не купува сега или да не продае сега, което на практика много малко организации го правят, защото вече всички търсят комисиона, моменталния ефект, което е много сериозен проблем. Залагаме на безкомпромисно качество като бутикова компания за недвижими имоти и за нас е важно клиента да се връща отново при нас и да ни препоръчва, за да може да имаме един дългосрочен траен ефект. Ние търсим влияние върху начина, по който се правят сделки, влияние върху начина, по който се обучават брокери, но като казвам влияние не като масовост, а влияние върху ултра безкомпромисно качество на обслужване на клиента, за да може той да се връща и отново и отново. Как се изгражда екип, който мисли не като продавач, а като консултант? Първото нещо е, трябва да имаш ясен процес. Всички стъпки в една сделка от начало до край трябва да бъдат кристално ясни с конкретни стандарти, които да бъдат уеднаквени за абсолютно целия екип. Това е първото. Второто е, трябва да имаш хора. Аз не правя всичко сам, имам екип, съответно, който е обучен от самото начало на ясни правила, по които трябва да работи, за да мога да делегирам все по-често на тези хора да правят различни неща, за да може бизнеса да върви. И третото е, трябва да има граници. Тоест, работата си е работа. Имаме ясно време, в което работим на 100%, имаме съответно на практика и време за семейството. Когато е време за семейството, това означава, че телефонът отива настрани. Когато е време за личния живот, време за личен живот. Трябва да има ясни поставени граници, за да не стане много сериозен проблем в бъдеще и да не се стигне до те наречения бърнаут. Брокера казва, вече бърнаутнах, нямам сили. Буквално това ми изяде живота. Какво според теб трябва да се промени в мисленето на хората, за да вземат по-добри решения за покупката на имотите? Първото нещо е, трябва да се доверяват повече на консултанта. Трябва да приемат консултанта като един стратегически партньор, като човек, който защитава техните интереси, договаря техните условия, човек, който им е гръб
във всяко едно отношение, а не да го мислят като някаква напаст, като някакъв ключар, човек, който е вредител, човек, който никаква работа няма да ти свърши или пак даже ще саботира сделката. Трябва да има малко по-голямо доверие, за да може съответно клиента да бъде подкрепен, да вземе най-доброто решение, защото пак казвам, много често клиентите действат емоционално, а работата на консултанта е да вкара калкулатора, да вкара числата и да разясни в дадени ситуации, че тази сделка не е най-добрата сделка за купувача и може да има и по-добра сделка. Така че по-голямо доверие от страна на клиента към консултанта. В предния подкаст те попитах, но отново ще те попитам, кое е по-важно, страхът от действието или прибързаното решение? Прибързаното решение ти струва пропусната възможност. Страха на практика той те парализира и когато изпитваш страх, ти не можеш да предприемаш абсолютно никакво действие, не можеш да докараш нещата до финал, така че и двете са проблем в конкретната ситуация, защото прибързаността може да те изкара извън контрол и да изпуснеш много важна възможност, а възможностите идват рядко. И един път пропуснеш ли добра възможност, това би било проблем за теб за напред. Каза, че не гониш това да си масов, но гониш това да си качествен. Как се измерва това с качеството? Доволните клиенти. Когато доволните клиенти се умножават, на практика вече почти една година имаме рубрика с доволен клиент. Всеки петък това са доволни клиенти, които на практика хвалят компанията за перфектно свършената работа и когато доволните клиенти се увеличават, когато продължаваме с препоръките бурно, постоянно, това означава, че сме си свършили добре работата, а когато гониш масовост, на практика качеството се размива за сметка на количество, което е голям проблем. Затова казвам, не гоним масовост, гоним влияние, безкомпромисно качество, за да могат клиентите натурално, естествено да се връщат при нас отново и отново. Какво би искал да промениш в имотния пазар в България? Нещото, което искам да променя е този бизнес след 5 години да бъде една идея по-прозрачен. Ако успеем да го направим по-прозрачен, значи със сигурност сме си свършили много добре работата, защото на практика към момента все още има бързи комисионни, все още има скрита информация от брокерите и имаме липса на прозрачност. След 5 години, ако е по-прозрачен бизнеса, със сигурност значи съм си свършил работата по най-добрия начин. Как виждаш компанията Бревела след 5 до 10 години? Виждам компания Бревела като компания, която задава стандарти, а не следва нечии други. Виждам компания Бревела като компания за недвижими имоти, която има контрол върху целия процес, залага на безкомпромисно качество на обслужване и има такъв стандарт, който по никакъв начин не може да бъде счупен, под каквато и да било форма. Така че смятам, че в следващото 5 до 10 години това е напълно постижимо и основната ни мисия е безкомпромисно качество на обслужването, за да може клиента наистина да остане доволен и да предадем дългосрочна стойност върху клиентите. А ако утре загубиш всичко, как ще изградиш отново нещата? Би ли променил нещо? Със сигурност няма да промени абсолютно нищо. Със същата дисциплина, със същото постоянство, още по-мотивиран, даваш всичко от себе си. Между другото, спорта много ме е помогнал в тази посока. Футбола много ме изгради като дисциплина, защото дори да нямаш нищо, когато имаш изградена дисциплина, дори да си на дъното, пак ще започнеш. Дори да се провалиш, пак ще започнеш. Така че постоянство, дисциплина, мотивация и амбиция. Това са едни от най-важните качества, които трябва да притежаваш и дори да се сгромолясаш, почваш от начало. Не е свършил света. Какъв съвет би дал на човек, който иска да стане брокер, да влезе в имотите? Да не се чуди много. Ако мисли да го направи, нека да го направи. Трябва да вярва в себе си, защото много често забелязвам, че брокерите не вярват в своите собствени възможности. А на практика, ако брокера не вярва в себе си, няма как клиента да ти повярва за каквото и да било. Също така съвета ми е да гонят целите мечти си до край, защото все повече се прокламира
да не си гониш целите, че на практика няма смисъл, няма нужда да ти е трудно. Имаш ли конкретна цел и мечта, гони я до край. Също така им давам съвет да влязат в изградена среда с ясна конкретна система, стандарти и правила, за да могат да работят този бизнес по най-професионалния начин. Трябва ли да има някаква система като цяло в България, някаква регулация върху този пазар с брокерите? Защото в момента няма нищо, което държавата да следи. Всеки на практика е брокер в свободното си време, преди работа, след работа, може да му е допълнително, може да не е даже да никога не е продавал, ама има право да пуска обяви, да говори с някакви хора в някакви сайтове. Трябва ли да се пусне регулация в тая посока? Със сигурност. Аз и преди съм говорил по тази тема, че трябва на 100% да има регулация, защото вече не знам, станаха над 7000 или 8000 агенции станаха само в София и трябва да има някакъв филтър, защото по този начин страда целият бранш от хора, които не са достатъчно подготвени, не работят по изградена система и това цапа по целия имидж на бранша, свързан с недвижими имоти. И аз смятам, че ако се въведе една регулация, ще останат подготвените консултанти, хората, които знаят как да преведат през целия процес клиента, да имат контрол върху процеса, за да може клиента наистина да се връща отново и отново. Всичко различно от това е риск да се цапа по съответния бранш, което е проблем. Така че да, трябва да има регулация, със сигурност. Какво искаш хората да казват след сделка с теб? Ще те препоръчам на мои близки приятели и познати. Това е нещото, което ме прави най-щастлив, да видя усмивката на клиента, той да е толкова щастлив от покупката или да е толкова щастлив от продажбата, че на драго сърце натурално да ми каже: да, ще дойда да направя видео с теб, много съм доволен и на драго сърце ще те препоръчвам на всички, които познавам, без да търси някаква възвръщаемост, а защото наистина от сърце е останал доволен, че е взел най-доброто решение за себе си и за своето семейство. Защото на практика най-важното решение кое е? Недвижимия имот. Това е една много сериозна инвестиция. Емоция или логика? Кое движи клиента в България най-много? Категорично емоция. Над 80% от клиентите купуват чрез емоция и вече след като емоцията е наделяла и са решили кой имот са си избрали, чак след това вече идва калкулатора, идва квадратурата, идва локацията и понякога това е нож с две острията, защото в момент на емоция клиента може да вземе грешно решение. Може имота да няма инфраструктура, може да няма метростанция, може да няма магазини в близост. Инфраструктурата може да не е на най-доброто ниво, обаче под момент на емоция може да направи грешка. Затова тук е важна ролята на консултанта да се включи и да даде съвет, подкрепа и анализ на цялата ситуация. Какво купуваш? Това ли е най-доброто за теб? Има ли по-добро за теб? И тук е много важно консултанта да не мисли за комисиона. Защото ако консултанта помисли за комисиона, ще си каже: хайде, този е готов, преминавам към следващия, той сам си избра имота. Не. Впоследствие този купувач може да има проблеми и със сигурност няма да препоръча консултанта, защото консултанта не се е противопоставил на това грешно решение. Затова казвам, посредници много, но истински консултанти, които консултират даже да не се купува този имот, са твърде малко. Кога един имот е актив и кога е скъп пасив за клиента? Актив е когато този имот съответно носи доход, има възвръщаемост, може да се продаде лесно и винаги с печалба, може да се отдаде под наем на практика и то на солиден наем. Главно когато имаме инфраструктура, има метростанция, има спирки на градски транспорт, има магазини от големите вериги. Това е актив, който винаги съответно ще има възвръщаемост. Пасив е когато съответно клиента не си е направил, няма финансово планиране и на практика този имот става нерентабилен. Тоест, продаваш го, обаче го продаваш на загуба. Или не можеш да го продадеш. Искаш да го пуснеш под наем, обаче е в район, който не е търсен, изобщо не е търсен и нито можеш да го пуснеш под наем, нито можеш да го продадеш. Или в най-добрия случай, ако решиш да го продадеш и някой се закачи да го купи, ще го продадеш на загуба и това за мен е абсолютен пасив. И тук влиза ролята на добрия консултант да каже: тук купи, там не купувай. Защото твоята доходност няма да върви нагоре, а ще върви надолу. Идва един клиент в София и ти казва: искам да купя имот. Кое е първото нещо, което го питаш?
Имот за теб, за живеене или с цел инвестиция? Критично важен въпрос. От фундаментално значение. Веднага обяснявам защо. Ако го търси с цел живеене, емоцията ще бъде водеща, защото той трябва да го почувства, трябва да го усети, пасва ли му този апартамент. А когато е с цел инвестиция, там няма никаква емоция. Когато е с цел инвестиция, важното е да излязат сметките. Като го купи, като си плати таксите по прехвърлянето, като си плати комисиона, какъв наем ще му взима и на практика няма никаква емоция. Затова е много важно да разберем първо за живеене или с цел инвестиция. Като въпрос. Диктуват ли заплатите реалната стойност на имотите в момента? Със сигурност. Докато доходите вървят нагоре, пазара ще бъде стабилен. Със сигурност това е така и да, диктуват. На практика спрямо заплатата и спрямо твоята доходност ежемесечно се определя какъв имот ще купиш. Защото много често купувачите харесват даден имот, обаче не могат да си го позволят. И се опитват, надценяват своите усилия и финансовите си възможности да купят надценен имот. Така че заплатите диктуват какъв имот ще си купиш в последствие. Как се купува бъдещето? Казваш често, че трябва да има метро, трябва да има инфраструктура. Не може ли човек да инвестира на място, където скоро ще има инфраструктура? Може да инвестира, но тук е важно купувача преди да вземе това смело решение в район, който не е развит. Няма метростанция, няма инфраструктура, тепърва се строи. Този човек трябва да се консултира с експерт. На практика сумата, която ще инвестира, каква възвръщаемост ще има. Първо, дали ще има възвръщаемост. Този имот ще може ли да го продаде, с каква печалба ще го продаде, ще може ли да го пусне под наем и евентуално тази инфраструктура, която ще има, кога ще има тази инфраструктура, това също е много важно, и в какво състояние е имота. Защото ако е на шпакловка и замазка, освен сумата хикс, която трябва да плати, той трябва да прогнозира още допълнително хикс пари за довършителни работи, обзавеждане, разходи по прехвърлянето, комисионни възнаграждения. А в такъв квартал, който все още не е развит, риска е прекалено голям. Това минава през адекватна професионална консултация, без емоции. Тук много често обикновено купувачите пак действат с емоция, виждат някакъв имот, който е на много добра цена и казват купувам. Ма чакай, ти нямаш инфраструктура, ти нямаш метростанция, ти нямаш спирки на градски транспорт, ти нямаш магазини, ти нямаш нищо изградено там. Какво ще го правиш после този апартамент? А колко бързо тази инфраструктура всъщност вдига цената на имота после? Изключително бързо. В момента, в който инфраструктурата вече има изградени спирки, има метростанции, има училища, има абсолютно всичко необходимо, моментално стойността на имота скача. Може да скочи с 20, 30 до 50%, в зависимост вече от района, защото особено за живеене хората гледат имаш ли нещо наблизо, имаш ли училища, имаш ли детски градини, имаш ли спирки на градски транспорт, има ли метростанция. Когато имота е близо до метростанция, цената винаги е в пъти по-голяма. Кое е нещото, което 90% от хората не се сещат да гледат по време на оглед? Вътрешни дефекти, изолация, дограма, изложение. На практика много често пропускат изложението. Много му харесва апартамента, а той обаче е северно изложение. Северно изложение, това автоматично какво означава? Винаги ще имаш високи сметки за електричество. Винаги ще ти бъде студено, винаги ще ти бъде мрачно. Така че, ако трябва да ги синтезираме, изложение, основен фактор. Дограма, скрити проблеми, дефекти по имота, история на имота и проверка на документи. Това са основните пунктове, които се пропускат, и това е пак главно заради емоцията. Заради емоция пропускаш да провериш документацията на имота. Този имот може да има много сериозни проблеми. Той може да има лоша история. А лошата история на един имот, колкото да искаш да го купиш, на практика той е непродаваем. И може да влезеш в много сериозни проблеми. Особено ако подпишеш предварителен договор. Тук нещо важно. Масово купувачите какво казват? Мен не ми трябва брокер, защото аз съм с банков ипотечен кредит, банката има юридически отдел, 20 човека ще ми проверят имота. Добре, минаваш предварителен договор, влязъл с капаро 10%, да речем, че имота е 200 000 евро. Платил си 20 000 евро капаро на предварителен договор. Банката започва да проверява чак след като си подписал предварителния договор, заверил си сметката на продавача с едни 20 000 евро и не дай си Боже,
После при обстойната проверка от банката има проблем за този имот. Оттам насетне какво се случва с капарото на купувача. Това е много голям проблем. И тук сега някой веднага може да каже, ами той на практика трябва да има неустойки. Не се знае. Ако купувача купува без консултант, без гръб, човек, който да защитава неговите интереси, а от другата страна продавача си има брокер, който така е напаснал предварителния договор, за да защитава интереса на продавача, оттам насетне купувача може да има много сериозни проблеми. Имал съм такъв подобен случай. Като пример мога да го дам. Пресен пример, един купувач се свързва с мен и казва, съответно търся си апартамент в София, почваме да правим огледи, обаче той в последствие намира инвеститор и купува имота директно от инвеститор. Казва, няма да купувам с тебе, няма смисъл от комисион. И аз му казвам, добре, окей, ти си знаеш, подписват предварителен договор, превежда му 16 000 евро като капар на предварителен договор и в последствие банката влиза. Банката разбира, че има проблеми с земята на тази сграда и този имот е проблемен и няма да го финансира. Да, обаче инвеститора си има брокер, който така му е направил предварителния договор и купувача изгоря с 16 000 евро. А тогава комисиона беше в пъти по-малък и това нещо можеше да се преотврати. Пресен пример за нещата, които говорим сега. А ти как разбираш, че един имот ще стане непродаваем след време? Първо зависи от района. В кой район се намира? В какво състояние е, има ли изградена инфраструктура и ако няма инфраструктура, ако няма метростанция и е в много лошо състояние, неподдържано състояние, този имот може да се продаде, но на много по-ниска цена. Или е непродаваем, или в пъти по-ниска цена от очакванията на съответния купувач. Панел на 50 години за инвестиция, как изглежда след 10 години? Пак си е панел, въпросът е къде се намира. Ако е панел в центъра, има стойност. Обаче, ако е някъде в периферията, съответно не е толкова стойностен и не е толкова привлекателен в сравнение с тухлено строителство. А стара тухла в центъра злато или капан? И двете. Ако е... Добър въпрос. Ако е поддържана сграда с много добри общи части и е много добре чисто като поддръжка, това е истинско злато. Обаче от другата страна, капан е, когато сградата е много неподдържана, занемарена, няма никаква поддръжка в нея, лоши общи части, няма асансьор, оттам насет не може да бъде капан, в който няма излизане, защото имота става непродаваем, защото е занемарена, амортизирана и неподдържана сграда, което е голям проблем в последствие. Как разпознаеме некачественото ново строителство? Първият признак – дограмата, лошата изолация. Сега, некачествено е, когато ти нямаш или изолацията е критично зле, или просто няма изолация. Вижда се, на практика още като отидеш, виждаш лоша изолация, в много лошо състояние. Това са едни индикатори, които трябва да се хванат от самото начало. Дограмата е зле, лоша изолация, неподдържани общи части. Това са основните индикатори, които подсказват. Има ли място на пазара днес гредоред? Все по-малко намира място в бизнеса с недвижими имоти гредореда, защото първо банките с изключение в някакви конкретни случаи не финансират гредоред. Финансират главно в центъра на София и вече сградите станаха толкова стари, че стават все по-нетърсени, все по-непривлекателни за купувачите, така че аз смятам, че в следващите 10-15 години ще станат крайно непривлекателни. Санирането, козметика или реална стойност? Със сигурност е реална стойност, ако е санирано добре. Ако е санирано некачествено, няма абсолютно никаква стойност. Затова съвет към всеки един купувач. Като тръгне да купува ново строителство, трябва да се види санирането на ниво ли е, издържано ли е или е просто минато отгоре, само и само да се каже, че на практика е санирано. Така че има стойност, ако е направено качествено. Иначе стойността е почти никаква. Кога е по-добре да наемеш, вместо да купиш? Когато все още нямаш финансиране, за да можеш да използваш услугите на банков ипотечен кредит, със сигурност е по-добре да бъдеш под наем. В момента, в който можеш да изтеглиш ипотека, можеш да си изплащаш ипотеката регулярно, тогава вече съветвам всеки един купувач да си купи собствен имот. Но докато не е готов и не е оправил финансирането с банката, под наем
колкото е необходимо, колкото е нужно, докато вече събере необходимото самоучастие от минимум 10% и бъде финансиран с банков ипотечен кредит. Кои са невидимите разходи? Невидимите разходи са скритите разходи, защото купувача масово вижда каква е продажната цена. Обаче оттам насетне не си дава сметка много често какви са допълнителните разходи, които трябва да се направят в самия имот. Било то с лошата изолация, било то с общите части, защото общите части също са изключително важни в един блок. Допълнителните дефекти в един имот. Това са едни скрити проблеми, които ако не се идентифицират от самото начало, би довело до голям проблем в последствие за всеки един купувач. Има ли градове в България, в които сме близо до балон? За мен балон няма. Със сигурност. Доходите вървят нагоре. Страна членка сме от еврозоната, така че за мен лично балон няма и пак казвам, ако някой иска да купи и има потребност да си купи имот с 2 спални, трябва да си купи имот с 2 спални. Така че със сигурност балон няма. Фиксирана или плаваща лихва? Ако купувача иска по-голяма сигурност, трябва да бъде фиксирана. Ако купувача иска по-добри условия, по-добро финансиране, по-гъвкаво финансиране, тогава нека да заложи на плаващата лихва. Но да бъде готов, че в един момент, ако лихвата му сега е 2,5, може да стане 2,8, може да мине дори и 3. А ако утре трябва да продадеш бързо, колко губиш реално? Зависи. Каква ти е целта? Критично важно е причината защо продава продавача и ако има някаква ясна конкретна причина и му трябват бързо пари, на практика той не губи абсолютно нищо, защото целта му е изпълнена. Той има някаква ясна цел, защото цената, тя е пряко обвързана с срока. Колкото е по-бързо и колкото е по-сигурно, на практика това води до определена цена. Какво можеш да посъветваш хората, които те първо искат да инвестират в имот, да гледат по-скоро в големите градове или в малките градове, на зелено или готово построено? Ти какво би направил? Говорим за инвестиция. Да, въпрос на личен избор. Ако искаш имот на много добра цена, можеш да купиш на зелено, защото цените на зелено са в пъти по-ниски в сравнение с вече въведени в експлоатация, но ако си готов да поемеш риска, защото не се знае една сграда кога ще бъде завършена. Има много неизвестни. Ако искаш 100% гаранция и сигурност, тогава задължително купуваш сграда, имот, който е въведен в експлоатация, но тогава трябва да бъдеш готов да платиш десетки хиляди евро повече в сравнение с имот на зелено. Така че това е въпрос на личен избор. Ти си рисков играч и си готов да поемеш риска да купиш на много добра цена, имаш избор на етаж, изложение, разпределение, но не знаеш кога ще стане готово, или 100% гаранция и сигурност въведено в експлоатация, обаче в пъти по-голяма сума. Въпрос на избор. Благодаря ти, че гостува отново. Надявам се да дойдеш и да ни разкажеш в бъдеще отново обстановката в България и да кажеш малко повече за това има ли балон, няма ли балон, тъй като досега не съм срещал брокер, който да вижда балон. Нали, ти доказваш това, нали, човек, който продава имоти, винаги вярва в това, че имотите ще продължават да запазват и да увеличават стойността си. Докато доходите растат, със сигурност ще е така. Така че аз също подкрепям балон няма, защото икономиката расте, доходите вървят нагоре. Благодаря ти. Аз също благодаря за поканата.